Днес ще говорим за ценовата стабилност. Съгласно определението на управителния съвет на Европейската централна банка, ценова стабилност е нарастването на годишна база на хармонизирания индекс на потребителските цени в еврозоната с по-малко от 2%. Извинете, бихте ли го обяснили по-простичко? И така, представете си кошница за пазаруване, пълна с най-разнообразни продукти. Например, хляб, домати, мляко, както и с неща от рода на обувки и компютри. Цената на тази кошница стоки се проверява редовно и се изчислява годишното нарастване, а в някои случаи намаление на цените. Най-общо казано, ако увеличението е под 2%, е налице ценова стабилност. Сега по-ясно ли е? Добре, хайде да започнем от начало. За какво са ни въобще парите? Работата е там, че без тях щеше да се наложи да разменяме неща. Как ще плати хлебарят, за да го подстрижат? Ще предложи на браснария хляб. Ами ако на браснария не му трябва хляб, как ще му платят? Всичко става много сложно. Така се стига до появата на парите. Те улесняват търговията, но не забравяйте, че не винаги са запазвали стойността си. Имало е моменти, когато цените са скачали и хората наистина са страдали. Вау! Какво стана? Къде сме? Нямам представа, но съм гладен. Я погледни тук. Я да видим какво можем да получим за 4 монети. Какво ще желаете? 2, моля. Парите не стигат. Увеличихте цената? Защо? Защото хората имат повече пари, отколкото са стоките за купуване. Има все по-голямо търсене на моите сладкиши, а и цената на брашното се вдигна. Трябва да плащам на мелничаря и цената на дървата за пещта и тя се вдигна. Вече е по-скъпо да пека сладкиши. Следващият. Няма страшно. Просто ви трябват повече пари. Супер! Много благодаря. Олеле, не мога да повярвам. Той непрекъснато вдига цените. Тук нищо няма да успеем да си купим. Ами в такъв случай трябва да имате повече пари. Я чакай, аз те познавам. Ти си инфлацията. Виж ти, браво на теб. Щом си такава умница, ще дам на всички тук парична награда. Не дей! Супер! Страхотно! Изобщо не е супер. Ако има прекалено много пари, а стоките са си същите, цените се вдигат, а парите губят стойността си. Вижте само колко пари искат за това. 2 пъти повече от миналия месец. Преди можех да си го позволявам, но вече не мога. Цените непрекъснато се вдигат, а пенсията ми не. И спестяванията ми се обезценяват с всеки изминал ден. В такива времена винаги страдат по-бедните. Това значи била инфлацията. И веднъж като започне, май трудно се спира. Ето я пак. Да се махаме от тук. Добре, че му избягахме. Питам се, кой ли държи инфлацията под око в наше време? Учителката не каза ли нещо за Европейската централна банка и ценовата стабилност? Да. Хайде да се опитаме да научим нещо повече. Я виж къде сме. Извинявайте, вярно ли е, че вашата работа е да поддържате цените стабилни? Как го правите? Може би аз ще мога да ви бъда полезен. Така, с какво мога да ви помогна? Ами, току-що видяхме инфлационното чудовище и какви беди причинява то. Вие ли сте хората, които се грижат за това? Инфлационно чудовище ли? Ами да, то тъкмо... Сигурно имате предвид това тук. Това ли е инфлационното чудовище? Ама то е мъничко. Мъничко е, разбира се, защото нашата работа е да поддържаме цените стабилни. Стремим се да поддържаме инфлацията под, но близо до 2% в средносрочен план. Но как го правите? Установяваме дали ценовата стабилност е изложена на рискове. Провеждаме 2 вида анализ. Първо, наблюдаваме редица фактори, като икономическия растеж и цените на петрола, които биха могли да причинят покачване на цените в краткосрочен план. Второ, държим под око какво количество пари се въртят в икономиката, защото това може да предизвика покачване на цените в краткосрочен до дългосрочен план. Но защо? Знаем, че в миналото високата инфлация е била съпроводена от прекомерно много пари в обращение.
Ако има прекалено много пари, с които хората се стремят да купят твърде малко стоки, има риск от появата на инфлация. Все едно, че всички на пазара искат да си купят едни и същи сладкиши. Да, но инфлация има само при общо повишаване на цените. Не само на сладкишите, на всички стоки и услуги. Но какво можете да направите вие? Можете ли, например, да попречите на хлебаря да повиши своите цени? Не, това не можем. Но решаваме какъв трябва да бъде лихвения процент. Сега ще ви обясня. Ако вземете заем, за да си купите, например, кола или нов хладилник, ще платите лихва, която се изчислява въз основа на лихвения процент. С други думи, лихвеният процент е цената на парите. Колкото по-висока е цената на парите, т.е. лихвения процент, толкова по-малко търсене на пари ще има. По-малко вероятно е хората да вземат заеми, когато са прекалено скъпи. Точно така. Затова нашата работа е да определяме нивото на лихвените проценти. За да е сигурно, че цените ще останат стабилни във времето. Точно така. А когато цените са стабилни, се създава доверие. Става по-лесно да се пести и инвестира. Ако искате да си купите пералня или пък дрехи, ще знаете, че след няколко месеца те ще струват горе-долу толкова, колкото и сега. Плюс това, фирмите инвестират повече, за да може икономиката да се разраства и да се откриват работни места. И страната да се радва на благоденствие. Нали разбирате, ако този дребосък порасне, това може да създаде проблем за икономиката. Той може дори да тласне хората да загубят доверие в парите си. Затова ние в Европейската централна банка и евросистемата гледаме толкова сериозно на мисията си. Евросистема ли? Това са Европейската централна банка и националните централни банки на държавите от еврозоната. Между другото, не само това държим под око. Наистина ли? Да, вижте, това е дефлацията. Това пък какво е? Дефлацията представлява общ спад на цените. Звучи страхотно. Не. Работата е там, че също като инфлацията и тя може да навреди на икономиката. Ако всички цени намаляват устойчиво, човек отлага известно време покупката. Очаква след седмица да му излезе по-евтино, а след месец още по-евтино. По същата причина една фирма може да реши да отложи инвестициите си. Това е вредно за икономиката. Леле, каква са напаст тези дребните... И така, каква е главната цел на Европейската централна банка и евросистемата? Ами, да поддържа ценовата стабилност. Добре. И да се бори с инфлационното чудовище. Сигурно и така може да се каже. Да! Да!